10 август. Ще ни е нужна нова сила, виждам в света и предполагам, че в живота на всеки един от нас. Тази нова сила ще си намери мястото, има търсене за нея, има пазар за нея. Вероятно пазара ще се разширява и затова темата ми за тази седмица е... Фитнес! Вътрешен фитнес! И разбира се, развиване на ментална мускулатура. Ментален фитнес. Какво означава фитнес? Това е вид физкултурен салон, в който изпълняваме някакъв вид действия. Тези действия обикновено са свързани с укрепване на тялото и съответно увеличаване на капацитета за вдигане, тегляне. Не съм влизал в детали какво точно правят физическите упражнения с тежести, но да, ще се занимаваме с тежести и обърнете внимание ментални тежести. Ментални тежести, ментална слабост и ментална сила. Ако щете, ние тръгваме от някакво място на... не можем да вдигнем 5 кг ментално и в един момент трябва да можем да вдигнем, да речем, 105 кг. Естествено, това е въпрос на упражнения. Не съм сигурен, може би последно съм бил на фитнес преди 16 години. Тоест съм влизал в официален фитнес. От малък харесвам така наречените изометрични упражнения и съответно работят със собствената си тежест. Изпълнявам различни упражнения, които не са особено натоварващи, но имал съм своя период, в който съм работил и с уреди, и с штанги и така. Най-общо, естествено, винаги има риск, но риск има за какво ли не. В единия случай е да останем прекалено слаби, неангажирани и откъснати от света. Това е проблем. Няма как да си успешен и да си слаб. Нали? Най-малкото да си успешен означава света ти расте. И за да може да се справиш с това, което идва с растящия ти свят, ще трябва да имаш силата. Значи, ако ти не пораснеш в растящия свят, растящия свят ще порасне в теб. Нали? Помислете си, просто някой друг ще си разшири нишата и ще дойде у вас. По тази или по друга форма. И естествено, ние можем да се надяваме само на позитивни ефекти, но нещо ми подсказва, че всяко явление в света, всеки феномен, всяка дейност си има позитивните и негативните страни, несъмнено. И днес се почувствах много благодарен, че живеем в съвременния свят. Че не живеем преди 100 години, или преди 200, или преди 500, или преди 1000. И честно да ви кажа, съм безкрайно благодарен, че не живеем нито в Азия, нито в Африка. Това е. Мисля, че и Латинска Америка ме устроява. Че не сме в Латинска Америка. Има си различни страни, които и не само страни, а различни континенти, които носят ужасяваща информация. В момента се занимавам с култура, цивилизация, история на различни цивилизации, естествено култура на средновековието, но средновековието направо си е върхът в сравнение с някои класически антични култури. Разбира се, определени части на света бих казал, че или са благословени по много странен начин, или имат благословии, за които почти нищо не искам да знам. Наложи ми се да се конфронтирам с сериозни теми и си дадох сметка, че да, наистина, ние сме безкрайно благословени, че живеем в тази част от времето, в тази част от картата на света. И разбира се, всеки един от нас има своите трудни аспекти от личната си история. Вероятно имаме такава карта, разнообразна карта в родовата си история, семейната си история. Тя има своите тъмни и светли петна. Но има континенти, има страни, има националности, в които просто нещата са доста тежки, съвсем не розови. И аз лично не се чувствам нито такъв мазохист, че да се в кавички натикам там или набутам там, да се натреса там също, нито такъв садист. Защото, ако се замислите, мазохизъм и садизъм, вчера ви споменах, ако сте чули, че тихичко или шумно ненавиждам Фройд и фройдизма изобщо, но все пак ще използвам тази терминология или тази ос мазохизъм и садизъм. В садизма имате прекалено много сила. И съответно имате, как да кажа, говоря не в терминологията на Фройд и неговите подопечни, само да кажа. Нали? Тоест, аз взимам просто двата термина, изкарвам ги изцяло от света на Фройд и на фройдийската психология, изобщо на психологията и си ги
как да кажа, трансформирам, преобразувам, напълно ги, как да нарека, сменям им предназначението в контекста на това, което аз преподавам и съответно на школата, която твърдя, че е отпреди Фройд. И съответно, взимам просто два термина, за да, как да кажа, за да ги освободя. Нулирам ги и съответно ги използвам по нови начини. Обяснявам го и методично, или дори методологично, за да разберете какво правя. Не, че го правя за първи път, и с други теми правя така, но как да кажа, окастрям или лишавам част от термините от тяхната конкретна обособеност, ако това изобщо е възможно, използвам ги като повод да се отласнем от тях или да тръгнем от тях и да стигнем до една праисторичност или ненатовареност, необособеност от това, което бихме нарекли техен происход или конкретен происход. Може да го наречем primal, примитивен, праисторически или един, как да го нарека, абе, няма смисъл да търся още термини, подход, но той е нужен. И така, мазохизъм, стига съм се обяснявал, мазохизъм, представете си, мазохизъм, това е пасивна роля или явление, при което ти си прекалено пасивен и съответно някой упражнява върху теб сила. Да наречем, това е неприятна сила или тя има доста така болезнени, вредни измерения. Някой злоупотребява със силата спрямо от теб. А садизъм, знам, че някои от вас сте завършили психология, ще се радвам да поведем някакъв диалог. Естествено, вие можете да се разкрепостите от няколкото часа слушане лекции или съответно няколко десетки часа четене на студии, есета и какво ли не още. Садизъм е това ти да упражняваш прекомерно и неправомерно сила. Мазохизъм е върху теб да упражняваш. Интересното е, че пак казвам, струва ми се, че има места, вие ще решите за себе си, но има места в света, в които садизмът и мазохизма са в някаква борбена хватка и как да нарека, тя взаимно обославяща се, нали? Тя е като хора, които са в двубой, в матч, борци, например, си представете борба. Може би ние като деца сте се борили поне за малко, особено ако сте нещо в мъжко тяло. Душа имам преди, не просто нещо, да живо същество, хайде да го наречем също в някакво такова подходящо тяло. Има и момичета или мъже, т.е. мъже в женски тела. Някои от момичетата, които слушат, са се борили с момчета, някои са си раздавали даже шамари или умруци, ритници дори. Ето аз няколко години от живота си прекарах в някакви части от седмицата в бели дрехи, препасан с някакво кланче и съответно в специални зали се подритвах не само с мъже и с жени. Разбира се, по-леки са ритниците към жените или от жените към теб също е вариант. Нали? Има някакъв вид работа по двойки, която едва ли не, как да кажа, стрип разсъблича мъжа от неговото кавалерство или от как да кажа програмата, че женското тяло е неприкосновено, защото среща имаш боец, който е жена, женско тяло, но да, боец, който също те напада, предполага се ти да го нападаш и да, това са оговорени особено. Ние специално там, къде съм тренирал, доджо или както и да се нарича, сме имали смесени двубои или съответно поне тренировки. Бил съм сред такива и още веднъж обръщам внимание, спомняте си усещането при вкопчване или при борба. Все някога ви се е случило да се сдърпате с някого или да се сбиете. Единия и другия в един момент стават едно и сякаш не могат да се разтърват. И ми се струва, че точно това се случва в света и в момента. Една неразтървана България, една неразтървана или недоразтървана или отказваща да се разтърве Америка, Европа, каквото искате. Естествено, има си хора, които са по-така садистични или по-активни в тази форма на взаимодействие. Има други, които са по-мазохистично настроени. Но, отново, темата на седмицата е силата и тренировката за сила. Къде е тренировката за сила? В ума. Най-важното е в ума. Аз ви каня в този ментален фитнес, където се занимаваме с тежести, които не ни харесат, неприятно е, гадно е. Те са по Марс и по Сатурн, тежестите и съответно фитнес уредите. Естествено,
ако са прекалено криви или извратени в пилата, са има нещо подобно, те са леко кето, малко е психо цялото нещо, нали? Леко е извратено. Ако можеш да се почупиш или да се наравниш или да си откъснеш нещо, това е порахо, т.е. това са по седмица и по четворка. Като цяло това е работа с деветка и осмица. И отново обръщам внимание на това, че ако ти не се погрижиш за силата, силата стига до тебе по някакви други начини. Тя може да дойде чрез колеги, съседи. Дай Боже, ако мога буквално да си позволя толкова буквален, макар и лишен вече от смисъл и натовареност, изразно, ако повярваме, че има такава възможност да го кажа не само като речеви жеста, дори и като молитва да прозвучи, но наистина дано или да се помолим да продължаваме да живеем в един мирен свят, в една мирна България, да не влезем или да не ескалираме до гражданска война или до каквато иде, междусъседска или нещо, защото има, как да кажа, леки вълнички от няколко места, че такова нещо е възможно да се случи. Виждаме го. Има едни разюздани. Имах един познат, който ги реше, или приятел, който ги реше ушеметени. Има едни ушеметени садисти, които са такива дребни тарторчета, дребни садисти, недоразвити, които много се надяват, че тренираните хора няма да ги размажат. И нали, ако това е въпрос на политическа воля, нали, както премиера спомена, или поне аз забелязвах вчера, българския премиер каза, или поне такова впечатление остана в мен, той каза да не се намеси полицията, той имаше предвид, или вероятно аз си въобразявам, или аз разчитам в тези думи, че може да се случи така полицията срещу някакво гражданско струпване, нали, да бъде, как да кажа, насочена и съответно да предприеме ефективни действия. Това може да доведе до още ескалации, още ескалации и така нататък. И съответно какво ми прави впечатление? Разни дребни тарторчета. Аз съм бил, как да кажа, не стига съм се хвалил, но бил съм с някакви качества в спортовете и изкуствата, в които съм работил. Но някакви дребни тарторчета с недоразвит садизъм и с извратено обикновено тормозят другите, които са по-мирно, как да кажа, по-миролюбиви, по-пацифистки настроени. И в един момент едните, другите изнудват, третите изнудват. Има една ескалация на изнудването, но в крайна сметка някакви дребни хорица с помощта на духове, бесове, както искате, сили, енергии или взаимодействия, които са отвъд човешкия обхват, нека да кажем, на осмислене. Но те успяват да прекатурят нещо. И обикновено по-цивилизованата част или по-силната част от населението, вероятно със своите грехове, в един момент се отказват да се намеси. Нали? Ако се замислите, това е в малката семейна клетка, умишлено използвам думите клетка като затворническа клетка, в малката семейна клетка обикновено родителите, нали, решават, че аз хубаво ще го набия, аз хубаво, дори тези, които са били другите склам. В един момент вече кажа, не, аз за такова нещо трябва или да му отпоря ушите, имаше такъв термин на времето, спомнете си го, или да го убие от бой. Буквално. Момиче, момче, няма значение. И да, ние не живеем в Азия, където тези неща се случват, знаете, в Китай, в Индия и до момента, или в някакви части на, не ги знам как се наричат, знаете за кои държави. Говоря обикновено такива, в които исляма е доминиращата религия, въпреки че нали, ти спокойно можеш да си безбожник и в ислямска държава, имам предвид такава, която изповядва мюсюлманската религия или ислямска религия, но отново някакви дребни садисти всъщност правят така, че някакъв по-цивилизован човек или който държи повече сила в позиция на родител, социален родител, да отстъпи в резултат на което някакви други хора почват с техните си извражения. Това е типично за четворката. Припомням ви, ние се намираме годината на четворката. В резултат на което някаква групичка, организирани относително слабовати хора, започват да опроводяват някакви други интереси или движения от близки или по-далечни, как да кажа, хъбове на силата или разпределителни центрове на силата. Чудесно! Ето, това е картината. Значи, моята реплика към вас е neither sadistic nor masochistic be. Нито бъдете садисти, нито бъдете мазохисти. Но още нещо. Не се оставайте. Не се оставайте да гледате настрани. Не се оставайте невзрачни. Не се оставайте тесногради. Ни чули, ни видели. Не се правете, че това не се случва, което и да е то. Не отвръщайте поглед, конфронтирайте се с феномена.
Светът е пълен с ужасяващи истории. Ето аз сега уча и теология, и социология, и философия, и история. Толкова грозни истории, толкова, как да кажа, можем да ги наречем дори гнусни феномени, явления, които продължават столетия, хилядолетия има в света. Някой трябва да се справи с това. Аз трябва да се справя с това. Предполагам, че хората, които учат това или са учили това, също трябва да се справят с това. Някой трябва да се справи с тази част. Дали това е отличителна черта на човешката природа, или на нечовешката, или демоничната част, или сенчетата от човешката природа, или просто от човечеството. Не знам, същото човечество ли сме? Може да не сме същото човечество. Може в предни хилядолетия някакви други души да са, или столетия някакви други души да са вземали позициите на човешки същества. Не знам. Може те да са разпределени на нови места. Може Земята преди да е била така по-неуредено място. И по-ниши раси да се раждали, или души от по-ниско ниво. Сега може по-високо. Има различни интерпретации. Ние можем да тръгнем в различни посоки. Но молбата ми към вас е такава. Не се отказвайте, не стойте надалеч. Тренирайте. Ако не ви е приятно във фитнеса, ако не искате да дигате по 400 кг, това вече е към рахо, нали, към дебилизъм отива цялото нещо, оглупяване и самоусъкътяване, но правете упражнения, загрявайте, работете с малки повторения или с големи повторения, с малки тежести, няма проблеми. Но молбата ми е такава, работете ментален фитнес, симулирайте. Смисъл, влизайте в различни ситуации, които не са ваши. Нали, това е смисъл и на обучението, и образованието, това е смисъл на информирането, това е смисъл на изкуствата, това е смисъл на науките. Ти биваш експониран или съзнателно се експонираш на определени влияния. И една от задачите ти е точно тази. Да влезеш за взаимодействие и да развиеш някаква сила. Каква сила? Минимум морална сила. Може би духовна сила, може би религиозна сила, може би естетична и етична сила. Има различни сили, които ще развиете на база първо на желанието си. Аз ви казвам така. Развийте това желание, не се бойте. Не дръжте тази страхливост близо до себе си или в себе си. Махнете я. Може наведнъж, може постепенно. Не ви казвам да се гмурвате в най-тежките проблеми на света, но малко по малко. Защото така или иначе в момента много неща излизат на повърхността в целия свят. И щът не щът, всъщност те щът, ние не щем. Тези неща ни достигат. И нашите познати, и нашите роднини, нашите близки, те не искат да се конфронтират, но ще им се наложи. Ние предпочитаме да си затваряме очите и ушите и това не е от сега, нали? Това е от хилядолетия. Човечеството е имало неща, с които не може да се справи, семейства, родове, общности, съсловия. Имаш усещането, че не може да се справиш. Но както и преди сме говорили, това е заблудата, че не може да се справиш. Всъщност ти можеш да се справиш. Въпросът е, че ще трябва да стигнеш до едно друго ниво. Друго ниво на сила. И това ми е предложението. Нали? Не забравяйте, в една организация или в един екип или в едно семейство, ние трябва да конфронтираме собственото си усещане за слабост и съответно нежелание или несъгласие да положим усилия. Но ако ние не развием собствения си имунитет, нали, както мускулатура или опорно-двигателната система, дори само това, ние не можем да извършим елементарни дейности. Ние не можем да се движим, ние не можем да извършим ръчна работа. Колкото и да е неприятна тази тежката и работа, която е, да кажем, не за особено квалифицирани работници, все пак ние трябва да си я вършим. Защото ако не си я вършим, някой друг ще трябва да ни я върши. А този човек идва със своята култура. И тази култура може да не ни устроява. И тази култура може да разруши нашия свят. И затова ще трябва да бъдем трудолюбиви, независимо колко сме издигнати и технически оборудвани или съответно медицински, каквото и да е, имунизирани, примерно. И така, предложението ми отново е следното. Ще минем през тази седмица и ще тренираме фитнес. Това не е само тази седмица. Имаме всяка седмица да правим това, но поставям го като основна тема. Развивайте менталната си мускулатура. Работете с карти, чертежи. Свикнете да се справяте с трудни ситуации. Изолирайте определени проблеми и търсете техните решения. Участвайте в дискусии и обсъждания. Развивайте комуникационна сила. Комуникационната слабост или заблудата, налаганата заблуда за комуникационна слабост, или ами аз не мога да говоря за тези неща, или ние не можем да говорим. Това е много страшна заблуда с много тежки последствия. Не я разпространявайте, комуникирайте. Толкова. Значи някакви хора казват, ами аз нямам. Всичко си имаш, не е вярно, че нямаш. Нали, най-често нямам време, нямам сила, нямам знания, нямам информация, нямам позиция, нямам
място, няма за кога, всъщност нямам обстоятелства. Ние се опитваме да кажем, че нямаме правилните обстоятелства. Аз ви казвам така, ние правилните обстоятелства винаги сме ги имали, винаги ще ги имаме, освен ако не се откажем от тях. Но ето ви еднократния или едничкия акт на сила, който е нужен. Ние имаме да заявим, да, аз държа тази сила, да, в мен тази сила има. Дали това е душата ми, дали това е духа ми, дали това е твореца, както искате го наречете, дали това е вездесъщата интелигентност, дали това е вездесъщата любов или опрощение, или милосърдие, както искате го наричайте. Всяка една от тези думи е и преводна дума на великите имена, например, на Бога в духовните традиции, които са не просто едно или не просто 10, над 100, над 1000. И тази сила е проявена и в човека. И затова, разбира се, преподава и тази традиция, която представлявам и към момента. Това е джиотиш. Джиотиш е знание, но естествено не само джиотиш. Това е философията, това е знанието, това са самите веди, които разясняват себе си. Да, те разясняват и висшите светове. Да, те разясняват и нижшите светове. И да, те разясняват средните светове. Според ведическата система, или както и да я наричаме, някои учени спорят, че това не е точно наименование, но най-общо тази древна култура, изначална култура, тя казва, човечеството и земята са средно ниво, т.е. ние живеем на средната земя. Ако се върнете към приказките, фолклора, също пази това знание и можете да откриете там такава информация, но отново ви казвам, целият свят е организиран, и символите на тази организация могат да бъдат намерени, могат да бъдат тълкувани, могат да бъдат изучавани. Както ако запишеш във висше учебно заведение математика, учиш математически принципи, пропорции, зависимости, химия, физика, по същия начин музика, философия, религия, вие ще може да намерите кодовете навсякъде. Важно е да знаете, че тези кодове, или поне моята хипотеза е, тези кодове са добри, те показват на човека какво може да бъде доброто му бъдеще, да разкрият доброто му минало. И разбира се, всеки от нас ще трябва така да задълбае там, където не е особено чисто и не е особено приятно, и после да задълбае още. Тоест, горе-долу, един път така, да започне да работи на друг пласт на себе си, където няма да му хареса какво се е случило, после ще трябва още един пласт, на който съвсем пък няма да му хареса, и ще трябва още един пласт да махне, но тогава вече идва доброто. Значи да кажем така, две външни добри и две вътрешни лоши. Малко странно, нали? Но ако ви го нарисувам на диаграма, ще го разберете. Най-важното отново е, силата е на ваша страна, тази сила е добра, тази сила има във вас, упражнявайте я. Вземете решение, че имате силата и упражнявайте. Най-важната сила е силата в ума. Не забравяйте, и най-големия злодей трябва да се покае. Нали? Но какво означава да се покаеш? Означава да вземеш вътрешно решение. И най-големия престъпник, който е на ръба да изпълни някакво свое коварно престъпление или пък е притиснат да свърши някое зверство, в крайна сметка ще спре и няма да го свърши, само ако се разколебае в ума си или разбере, че силата на доброто в крайна сметка е... Не, това не може да го реши той. Може да реши и други неща. Няма значение. Всички ние, които уж викаме да се случи доброто, в крайна сметка решитаме на това, че някой може би ще реши, че е тази злост или това злодейство е прекалено голямо и може би не си струва да бъде изпълнено. Това са различни скруполи, които някои от тях са ранни скруполи, други са късни, трети са вече след последния момент. За тези неща ще говорим друг път, сега няма да ви натоварам повече, ще ви изчита числата, влезте в симулатора, има неща, които има да бъдат адресирани в живота ви, имате тази сила и числата са на ваша страна. Рождените ви и разбира се числата на тази седмица. 1, 4, 2 и 7 е днес. Десетката плюс 3. 13-ка. Вау, фатално, нали? Едновременно с това 2 и 7. 1, 4, 2 и 7. Много интересни числа и ще ви кажа една малка зависимост след малко. Утре 2, 5 и 9. Сряда 3, 6 и 5. Четвъртък 4, 7 и 3. Тези групи от числа са на ваша страна и съответно всяко едно от тези числа представлява предизвикателство. И представлява, разбира се, и решение. Тоест, носи в себе си и огромната проблематика, ако щете и пълния крах, но и решението, и лечението за целия свят. За вашия вътрешен, за близкия ви мезосвят, или микро-мини-свят. Мезо означава на средно ниво, среден мащаб, и макро, естествено, означава за целия свят, примерно за цялото човечество и за цялата екосистема на Земята. 5-8-6, петъка и събутата идваме. 6-9-8, обърнете внимание, че
във всяка триада имате разстояние от едно и също число между първо и второ число. Това е числото на месеца. Месец август е 3 и съответно към всяко число от календара добавяме 3. Това са душата и съдбата на съответния ден. И накрая последното число е числото на метода. Тези три числа ви носят, пак казвам, и слабостите, и силите. Ако щете, те носят врага, те носят и решението срещу това враже нападение или присъствие. Неделята 7-1-4. Желая ви силна седмица, желая ви най-важната сила, а тя е умствената. Ако смятате, че ума ви е слаб, протегнете се нататък, духът ви е по-силен от ума ви и всяка сила идва от духа. При някой ума бива прескачан, нали? Той взема една десета, примерно, вместо 9-10. При други обратното, при някои телата са слаби. Но аз вярвам, че вие можете да направите едно хармонично тяло или една хармонична система. Вие можете да видите архитектурата на своята телесност и естествено на различните аспекти на това, което наричаме аз. Многоаспектността на вашия аз може да бъде добре симетризирана, може да бъде хармонизирана. Тази сила изначално е заложена във вас, само трябва да се научите такива като мен ви помагат в този физкултурен салон. Да се надяваме физкултурен салон на доброто, но дори да не е особено добро, в крайна сметка знаете, идеята за доброто еволюира. И това е и задачата всеки от нас да може да свърши своята работа и когато направи собственици пречистване, когато развие собственици сили, тя може наистина да упражнява една мироносна добра воля. Добра воля, нали? А не лоша воля. И в противен случай света просто се дели на различни оси на напрежение, на садизъм и мазохизъм. Садизма го свързвам повече с четворката, мазохизма повече с седмицата. И сега вижте колко е интересно. Наблюдавах тези тройки. Ако към единицата, което е яза, добавиш тройка, което е, например, философия или житейска перспектива, се получава четворка. И всъщност неграмотният, необразованият човек взима ужасни решения. Той има ужасни възгледи за света. И ако си обграден от ужасни хора, неграмотни, нечестиви, такива, които посягат на другите и които, за които няма нищо свято и които сквернят, най-вероятно сквернени от други хора, но просто развили скверна философия, те създават един много, много гаден свят и включително един много гаден теб. Добави още една тройка и четворката плюс тройката става седмица. Опа! И това са пасивните, нали? Пукето, които нямат нищо против всякакви гадости да се служат в света, но това е наказанието, нали? От злоупотребите. И съответно имате два слоя на света. Един е пълен с скверни хора, които вършат ужасни неща, садисти. И имате една голяма част от населението, може би не само от просторидието, е някакви по-издигнати хора, които са седмици. И съответно, виждам нали, цялото човечество като разделено от малко на брой четворки, но достатъчно мощни и плащливи седмици, които са мнозинство. Да ги наречем 80-20, но ще направя своите измервания, предполагам, че в различни години, десетилетия различно, в различните векове и хилядолетия също. Ще си направя анализа. Вие ще се радвам естествено да поговорите със своите общности, своите групи, екипи по този въпрос. Да, имаме нужда от философия. Ако не ще философстват онези другите с камъните и с неприличните, как да кажа, думички в главата. И съответно има варианти някакви други хора от другата страна. Няма значение. Добавете още една тройка обаче към седмицата и ще получите единица. Тоест 1 плюс 3, 4. 4 плюс 3, 7. 7 плюс 3, 10. Кое е спасението? Спасението е знанието. Спасението е знанието, което ни разопославя. Спасението е в образованието, в интелигентността, в развиването на едно образовано, независимо, автономно мислене и разбира се, проистичащо от него говорене, социални взаимодействия, обществени контракти, буквално, някакви споразумения, от които се ражда един нов аз. И разбира се, нови семейства, нови общности, нови градове, нови държави, както искате. Някой може да каже, нищо ново не може да се роди, чудесно. Тогава може би нещо, което е по-достойно, ще се появи по-нататък. А пък ние сме условията за това. И в индивидуален, и в групов, и в масов план. Хайде, успешна седмица. Предавайте нататък, не забравяйте единицата и нулата. Това ще се повтаря отново и отново. Вие имате силата, проявявайте добронамерено. Образовайте се. Заедно ще работим в гимнастическия салон. Тази седмица ще развиваме силите и вярвам, че имате сили да подобрите нещата около себе си. Нали така?